национално радио и музика автор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Здравейте на всички и този път сме заедно с вас, Юлия Гаддрова, Лина Мачева, а пък тази седмица сме ви подготвили и двама гости при нас, двама събеседника. Те всъщност са цяло талантливо музиканско семейство. Така е, но днес са само двама са при нас. Това не пречи обаче да чуем гласовете и на останалите в произведението, което ще слушаме, а то е Пеперуда. Но за това след маничко. При нас са Вели Чеушев и Величка Чеушева. Здравейте. Здравейте. Много ни е приятно да ви посрещнем, защото имаме много неща да си говорим. А пък и те са много цветни, много талантливи, така че ще бъде интересно. Събрали сме се по повод една песен, която вие създадохте семейно, да кажем. Пеперуда. Връзката е много дълбока с нашите традиции, с нашите празници, с нашите вярвания. Вие имате цяла поредица от такива песни всъщност, но да акцентираме върху Пеперуда, да започнем от нея. Ми, това е песента, която написах 2018, преди 3 години, по проект на Музикалтур. Текстът е на моята съпруга Величка, музиката и аранжиментите са мои. Както основата на проекта беше смесването на фолклорна музика с класически инструменти, използването на както и народни инструменти, като гайда, гадулка, тамбура, кавал, и класически като цигулка, където в някои от песните, не в Пеперуда, в други песни свири моята дъщеря Диана, Величка свири на пиано на другите песни. В този проект е интересно, че ние сме се спряли върху всички най-важни обредни празници, календарни празници от българския фолклорен календар. Това са Иванов ден, Велик ден, Ладуването, и много интересно, че точно тази песен Пеперуда, при нея се получи една особена магия, защото според мен тези песни носят своето таинство, и те като тонов диапазон и като развитие не са много с широка мелодия, нали, така развита мелодия, но просто самото повтаряне на този рефрен «Дай Боже дъжд, дай Боже дъжд», това е една молитва към Бога, към майката природа за плодородие и за берекет, както се казва. Песента солистка е дъщеря ми Диана, с моята съпруга. Тя също, нали, пее вокал, аз свира на китара. Сина ми Георги, той прави битбокс. Това е нашия такъв наречен семейен квартет. И към този квартет ние сме поканили различни гости. Наш гост беше Недялко Недялков кавал, Бисер Соколов гадулка. И този проект го осъществихме преди 3 години в София Лайф Клуб в София. Много чудесно, хубаво. Да, много хубаво. Който желая, може да влезе в моята YouTube страница и да всичките песни са качени с видеоклипове, да, много и да ги чуе, разбира се. Наистина, и така обръщаме внимание точно на хората, които пък не познават твърде нашите традиции към точно тази материя, защото наистина е много интересна и много магична, и ви благодаря за това, че сте се сетили да го направите и искате да го правите. Важно ми е само да споменем, че Вели е бил част от оркестъра за народна музика на Българското национално радио. Да, тези години аз ги свързвам с едни от най-плодотворните в моето творчество, защото може би в период на 2 години и половина и 3 години, когато беше диригент Христофор Радонов, аз записах повече от 30 пиеси за соло тамбура, аранжименти на песни, оркестрови пиеси, и наистина това беше най-плодотворния творчески период като композитор и като аранжор в моя живот. Липсва ли ти този тип сцена? Защото да, си музикант на свободна практика. Липсват ми по-скоро контактите, нали, с моите приятели от оркестъра, с Пео, въпреки че с Бисер работим заедно в музикалното училище, с някои от тях се виждам. С Ангел Добрев много интересно, преди една седмица свирихме на бившия вече министър на туризма в едно мероприятие в музея Земята и хората, заедно с Величка. От една страна концертната дейност е, нали, това държи музиканта жив, но сега работата ми с децата е такава, че аз вече 10 години работя в музикалното училище и
там наистина попаднах на едни много талантливи деца, инструменталисти, които с радост изпълняват пък моите инструментални пиеси за камерен състав. Като някои от тях ние записахме в радиото преди 3 години с Ева, Ива, Валентин и вашите колежки. Да. Да. Много хубави записи, наистина, и талантливи дечица. Това е благодарение на учителите. Вили също прави това. Така че най-вероятно работата ви е и там много обща. Много споделяте, много разменяте някакви неща. Как излизате всъщност от тази среда? Защото вие цялото ви семейство е музикално. За много хора музиката е и хоби, и работа. При вас как е? Кое ви разнообразява пък от музикалната среда? Къде търсите отдушника от толкова много музика? Или не го търсите? Честно казвам, май не го търсим. Тук аз миналата година записах докторантура към Нов български и се отдадох повече на писане. И съответно този период се оказа непосилно за мен да правя и двете неща и спряхме да творим заедно, както се казва, нито да пеем дори нещо, което вече създаде, нито да създаваме нещо ново. И това се оказа някакси малко в лош смисъл на нашето семейство, на нашите взаимоотношения, защото когато правим заедно, ние взаимно се зареждаме до много по-позитивно, много по-усмихнати, като че ли ставаме. И сега приключвайки я вече, защото успях да я приключа лятото, тази докторантура, и той казва, трябва да правим нещо ново, давай идеи, давай да правим нови записи, защото това явно ни липсва в семейството. С тази твоята докторантура ти се изолира в една стая чисто сама и наистина това ни ощетява. Като че ли това ни е кармата, не знам, може би просто семейството ни трябва да твори и да прави музика, дори заради собственото си щастие, не толкова, може би като, което да излезе като продукт в публичното пространство, а просто заради нас самите. За нас просто трябва да го правим, защото аз мисля, че един музикант е най-щастлив, най-добре се чувства на сцената, даже тази сцена да е в къщи. Даже прямо тук да, нали, сега да имаме, нали, това, тук е сцена, аз тук в това студио съм, може би съм направил един от най-хубавите си неща, точно тук във второ студио. Поне лично за мен като музикант, тази енергия, това свещено място в сцената, това е смисъл на моя живот. Семейството и музиката. Затова и нашия албум се казва «Животът е музика». Да. Децата ви са доста талантливи, много талантливи дори. Развити се и в класическата страна на музиката, не само в фолклорната. Ето Диана, ще чуем след малко в записа «Пее». Те какво отношение имат към тази по-автентична страна на фолклора, към обредността? Какво беше за тях да претворят текстовете, които ти си измислила, музиката, която ти си написал? Те винаги с радост откликват на нашите идеи, на нашата творческа инвенция. Аз изпомням, примерно, записвали сме в нашия диск и имаме каракачанска музика и може би 2 или 3 години направихме видеоклип. Аз доста трудно, но успях да намеря каракачански костюм за нейната височина и когато тя облече, каза, мамо, все едно имам друго усещане, пренасям се в друго време. Много странно се почувства, но изключително много пък и отиваше. Аз даже не предполагах какво излъчване може да има тя с този костюм, защото аз съм го обличала не веднъж, но за детето ми някакси по-отдалечено от това, което аз знам или съм слушал от моите прадядо най-вече и дядо, за нея това много далечно време, не го познава. Така че успяват като че ли и двамата да приемат много добре връзката от това, което ние носим като знание, независимо дали ще е за български фолклор, каракачанския фолклор, както дадох пример, и това, което днес те се занимават и за обикалищата ги среда и музиката, която наистина постоянно ги преследва, както се казва по радиостанциите, защото масово се слуша, няма какво да си кривим душата, да. Английска музика. И въпреки всичко, те харесват и ценят това творчество и за нас е изключителна радост, че сме успяли да ги възпитаме, да ценят хубавата музика и да не го разделят на старо минало изтъркано или нещо в този лош смисъл, а напротив да търсят хубавите неща в тази музика. Аз мисля, че музиката, нали, за мен, нали, не може да се както ти каза, напълно съм съгласен, нали, да разделяме на класика, на фолклор, на джаз. Музиката е една за мен. Тя е или е истинска и хубава музика, или не. Или не. Или не.
това. Или приемаш едно нещо, или не го приемаш, или ти харесва, или не го харесваш. Нали, не може аз в един момент аз да харесвам нещо и после след 5 минути или след 2 дена да кажа, ама аз изведнъж почва да ми харесва това. Това е много, нали, несериозно. Ще дойде ли този момент, в който ще създадете нови музикални пиеси, в които и четиримата семейно да си участвате, да запишете? Ами ние имаме такива песни. Една наша песен от нашия албум Леле Свашки, която е шопска песен. О, тя ви е много хубава. Да, само че ние презаписахме тази песен с битбокс, нали, пак с Георги, с нашия семейен квартет. И тя пък е така смесица между български фолклор и реге пеене и ска пеене, така нареченото ска пеене върху което аз, те ми държат акомпанимента, така, нали, съпровода, аз, ние се сменяме ролите и почвам да свира соло с тамбурата. В тази песен мисля, че бяхте превели на английски текста, нали? Точно така, това се чувства за хумор. Да, и точно защото да. Има снаха ми, има да. Малко пръст, защото тя е по-добре, по-натиса с английски, тя е учила в английски гимназия и тя всъщност ни го преведе. Но добре се получи, защото така имахме поводи да пеем пред чужденци и за тях винаги в първи момент, нали, изненада, оп, аз разбирам вече текста, нали, в началото. Въпреки, на български, когато пеем, нали, не го разбирате. Звучи много абсурдно, нали, това. За мен идеята тук беше да го направим, да се получи един... В смисъл, не сме го направили с цел, нали, да се покаже той текст е чиниите под леглото си ги крие, нали, леле, свашки колко си хубава, така с шопска песен, с много хумористичен текст. Много добра препратка, защото често срещаме превод на песни, знаете, върху дискове, различни сборници, издавани в чужбина с български. Просто такива попадения има на английски, че Go Horse on the River, примерно. Хубав акцент. И много сме се смели, и тази песен е много добра препратка към това. Сегашната песен е препратка към природата, за дъжд. Да. Така че да чуем тази пеперуда, обредна Господ, песен за дъжд. Към вярата в тези магични неща. Ами, това е според мен най-важното, защото водата е естеството на живота. Не трябва да има сняг, да дойде пролетта, да има дъжд, за да се родят житата и да има какво да ядем, както се казва. Да, така да има е. Плодородие, защото наистина. Без вода нищо не става. Нали, тя е основата на живота. Не, случайно е част от много магични обреди. А музиката помага. Разбира се, помага, това е изхода. Помага. Така е. Благодарим ви много за това гостуване и за тези думи. Пожелаваме ви много успехи. А сега да се върнем назад във времето. В традицията, когато хората наистина са се молили, дай Боже дъжд, за да се напои природата, за да има плодородие и храна на масата. Да чуем изпълнението на музикалното семейство Чулшеви, квартет, може да ми наречем Чулшеви, и Пеперуда. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Дай ми, Боже, ситна роса, дай, Боже, дъжд, дай, Боже, дъжд, да се роди жито.